са корените на песните и танците в нашия край. От легендата за Орфей, с неговата сладкогласна флейта, до наши дни, от Родопа до Средна гора, от Еледжик на изток до Слънцето, една петя земя българска, а колко песни и танци. Това е предпоставката да се създаде през 1962 година професионалния ансамбъл за народни песни и танци Пазарджик. Главен художествен ръководител Атанас Чолаков, диригент на оркестъра Цанко Ненко, хореограф Костадин Низамов, хормайстор Янка Атмаджова, балетмайстор Гергана Ламбрева. И сега, защото с изпълнението на ансамбъл Пазарджик ще приключи обедната ни програма, моля ви от името на ръководителя на ансамбъла да се освободи мястото, да се дръпнете назад, до тортата, защото ще има общ финал с трите ансамбъла и просто им трябва място, за което ви благодаря. Да, така вече е по-добре. Може би тази групичка, като се махне, те ще ги избутат, може би. Да. Звънне нани спендари, проблесне кърпа везана, все е нашенско и тръпно, все е българско и хубаво. И можеш ли да бъдеш спокоен, да стоиш безучастен? Не. Защото кръвта се е събудила, защото освободената душа тръпне и нозете сами повеждат към хорото.